Да, точно така. Коледните ни бюти кутии вече са налични, а ако все още не си избрала коледен подарък за себе си или за любим човек, тази кутия е идеална. Хем бюджетна, хем тематична. Ей, кой не би я харесал? Първият продукт от тази коледна кутия е този комплект четки, вторият хидратиращата маска, третият е комплект бюти блендери, четвъртият е палитра с сенки, петият са хайлайтери, шестият са изкуствени ногти, седмият продукт е глан за устни с огледало, осмият е козметична лента за коса, която е изключително практична, девият е балсам за устни и десетият е голямо сатенено скрънчи, 11 задължителен продукт са топли ръкавички. Искам да ви споделя, че кутията е идеална за всякакви възрасти, от малки госпожици до зрели дами. Добавяме картичка, стикерче, близалка под формата на бастунче и кутията ни е готова. Вашето мнение е много важно за мен, затова ще се радвам да споделите в коментари дали кутията ви е харесала. Благодаря ви за вниманието!